comprados estou com Down, Deto Libre Fulubu, Cervis Churchir Dinglishe, Isumastir Usmiko, Skrobnugi Srcel Piješe, Down, Deto Pštaj Braćo, Černi, Černeja za mene. Ah, male, majko naška, прости ме и вече прощавай. Аз вече пушка на рамих и на глас тичам народен срещу врагът си безверни. Там аз за мило, за драго, за теб, за баща, за братя, за него ще се зарубя. Пък каквото слабия покаже. И честа майко, юнашка. И тогас майко не плачи. Нито пък слуши хората, дето ще кажат за мене, не храни майка излезе. Но иди майко дома и сърце всичко разкажи на моите братя и невръсти. Да помнят и те да знаят, че и те брат си моли, но брат им падна, загина. За той, че гледник не травя, пред турци глава да спаня си ромашко тегло да гледа. Кажи им, майко, да помнят мене да търсят. Бяло ми месо по скали и по орляци, черни ми кърви в земята, майко черната. Дано ми найдат пушката, пушката майко сабията. И дето срещнат душмани, с куршум да го поздравят, а пък със сабия помилват. Уважаеми гости, преподаватели, скъпи съученици, днес е 1 ноември, денят на будители. Възкресението на народа е свързано с имената на Паисий Хилендарски, Свети Иван Рилски, Софония Иварчански, Неофит Бозвели, Неофит Рилски, доктор Петър Берон. Преминава през будните умове на заможни българи, вложили своя представа в създаването на училища за българските деца и на църкви за подкрепа на духовността и вярата. Традициите на будителите се нареждат и онези непокорни, горди българи, които с книга, с наука, с дух или везаното, свобода или смърт, поставят ярка диря в националното съзнание. Георги Раковски, Васил Левски, Петко Славейков, Христо Ботев, Любен Каравелов, Иван Вазов, Захари Стоянов, Алеко Константинов и още много други родолюбци, които народът почита като светли личности, като хора на духовния подвиг. Паметна остава за родолюбивите българи 1722 година, когато се ражда първият наш историограф Паисий Хилендарски, историк, писател, патриот, монах. Народният будител Паисий изрече крилатите думи: българино, знай своя род и език. Доктор Петър Берон е една от най-ярките личности на българското възраждане. Първият европеец в българската литература, първият български учен, автор на първия български учебник за модерно светско образование, първия български енциклопедист. Георги Стойков Раковски е изключително явление в българската национална история. Той е идеолог, стратег и организатор на националната революция. За краткия си 46 годишен живот се изявява като пламенен журналист, фолклорист, историк, поет, писател и остава в народното съзнание като символ на пробудилия се и възраждащ се български дух. Васил Левски е онази изключителна личност в българската история, чийто ярък образ, отграден от ореола на свещената саможертва в името на свободата, ще остане винаги жив в паметта на поколенията българи. Защото апостолът е образът на всичко безценно, възвишено и велико, което изгражда като обществен идеал епохата на българското възраждане. Защото Левски е не само легендарна историческа фигура, която националната ни култура, културна памет е опазила чиста и е съхранила извън мрака на съмнението. Много творци е родил нашия народ, но един от най-скрашите сред тях е Христо Ботев, превърнал прекрасната си личност в непредвидяема сплав от ярък талант, предоправено родолюбие и възвишен стремеж към общочовешките идеали. За всичко това дълбоко се преклоним не само пред Ботев, големия революционер, велик патриот, благородна и изключително харизматична личност, но и пред Ботев, чудесният, изумителен, ювелирен творец. Достоен, недостижим, велик, силен, ярък и непреклонен, Иван Вазов, безспорно истински гений на българската литература. Колосът, символизиращ родното, олицетворяващ цялото величие на България. Вазов се превръща в духовен баща на нацията, във водач на всички българи. Силна личност, която завещава на поколенията мащабно по обем творчество, увековечаващо тъгите и радостите на нашата страна, събиращо жертвите на българските герои и мъките на българските майки. Всепризнатия си талант на поет и увлекателен разказвач, Иван Вазов съвсем заслужено застава начело на цялата плеяда бележити българи, допринеси за утвърждаването, съхранението и развитието на нацията.
Уважаеми гости, преподаватели, скъпи съученици, горди сме, че на 1 ноември Алеята на будителите осмисля това пространство, символ на вярата, извор на национално самочувствие и историческа памет. Честит празник!